обичаме да се грижим за природата, като някой изхвърля на земята отпадъците, ние му казваме да си ги хвърля в кошчето си. Ние също така направим един компост, в който хвърляме обелките от плодовете и зеленчуците, за да може да се грижим за природата. А на това дръвче какво трябва да му направите сега? Това наш сега ще го полеем, за да може да расте по-добре и По-бързо. по-бързо. Много е трудно и ще А какво казва бате Жоро? Защо точно тук седите? сега ще ви дам след малко възможност. Защото когато вали дъжд, да може да не става такова като разклон. Да няма слач. Да няма слач. Как се казва? Не е малко. Синай. Добре, браво.